Не, защото моят приоритет са свободните от автомобили тротуари, но в дългосрочен план с осигуряването на много строг контрол ще започнем постепенното им премахване. Това е пътя, по който София трябва да върви, но това не може да се случи от днес за утре, така че ще разработим ясен план по години, който ще бъде обсъден с хората. Отново София трябва да върви по този път. Ще започна с районите, в които вече има осигурена алтернатива на отопление, като топлофикация или газоснабдяване, но това е дългосрочен процес. Нито едното, нито другото, защото зоните за платено паркиране имат за цел да дестимулират и регулират паркирането. Разбира се, но това не е в компетенциите на общината. Не освен в периферни ограничени зони, където не пречат. Не, имаме си заместник по екологията за тази цел. Да, Нова София, квартала, който ние предлагаме, е подобен и неговата цел е да реши проблема с презастрояването на юг в Югоизток. Има нужда от общинска полиция, която да е на терен и да работи. Само един пример ще ви дам. В Прага има над 1000 полицаи общински, в София са около 150, така че ни трябва много повече с по-разширени правомощия и да са на терен. Да бъде баня. От началото участваме в тази битка и възнамерявам да я довърша. Не, трябва да стане ограничено и качването на Витоша е добре и трябва да се случва с градски транспорт и възстановени лифтове. Кметът управлява София, Общински съвет контролира как се случва това управление.